Лекари и сестри в Русе отново излязоха на протест срещу насилието над медици. Те се събраха през сградата на онкологичния център с ленти не на агресията срещу медиците. Така те изразиха съпричастността си към доктор Албена Гагова, акушер-гинеколог в болница Шейново, която бе нападната по време на изпълнение на служебните си задължения. Според лекарите е крайно време тези, които нападат медицински работници, да започнат да получават ефективни присъди в цялата им строгост. По този начин искаме да обърнем внимание съвсем сериозно на институциите, които се занимават с подобни престъпления, да вземат много бързи мерки, да се приложи цялата строгост на закона, защото това почва да става рецидив в нашето общество, което показва колко е болно обществото, ако такива неща останат безнаказани. Надяваме се на максимална присъда, която е по закон, да получат нападателите на нашия колега. Тя е била по време на дежурство и когато сме на дежурство, ние сме по един, по двама. Значи тя е била преведена в безсъзнателно състояние и тук не става въпрос само, че тя е била застрашена. Всички, които са лежали в това отделение, родилки и бебета, са били застрашени, защото са останали за 20 минути без персонал. На този етап специално няма персонал по това време. Според доктор Кожухаров е необходимо самите лечебни заведения да вземат предохранителни мерки срещу нападения. Първо, което е да има добра охранителна система на всяко лечебно заведение. Хора, които наистина адекватно да могат да реагират, защото знаете сега, повечето болници имат някаква охрана, но те повече така... Самите, които работят тая дейност, са или пенсионери, или инвалиди. Вярно, някой се излезе от системата. Един такъв млад мъж, който е в разцвета на силите си, едва ли пазача би му оказал някакво съпротивление. Другото, което приема да има паник бутони, камери за наблюдение да има. Това са все неща, които биха подпомогнали и биха пък ще подпомогнат от една страна следствието, ако не дай се боже се случи пак, а от друга страна ще вдъхва и респект, нали, към някой, ако си го помисли. Протеста подкрепи медицинския персонал в клиничната лаборатория на университетската болница. Те бяха на работните си места, тъй като обслужват пациентите 24 часа. Това не е нормално да се случва, защото в крайна сметка лекарите се борят за живота на пациентите. Въобще медиците се борят за живота на пациентите и си представете само 5 минути някой от болниците или всичките болници в страната да спрат работа, колко човешки живота ще бъдат под въпрос и колко сме зависими от лекарите, от здравните работници и това не трябва да се случва. По принцип в лабораторията до момента не е имало такива случаи на насилие, но тя работи 24 часа, 7 дни в седмицата. Пациенти идват наистина, притеснени са, искат нещата да се случват много бързо, резултатите да излизат на момента. Не е имало при нас такива случаи на насилие, но никой не е застрахован и винаги по всяко време може да се случи това. Лекарите са категорични, че протестите ще продължат, докато нападателя на доктор Албена Гагова не получи справедлива присъда.